по-възрастни хора от тебе, това са глупости, имаш една нормална работа, работи от 8 до 5, винаги ще има такива хора, които ще ви казват това и това не е точно така. Ако вие си доставите целта, заради чуждото мнение, това е най-голямата глупост, която може да направите. Абстрахирайте се от хората, които ви спъват, които ви дават негативни мисли, които ви карат да не си гоните целите само заради някакво тяхно мнение. Нещата, които зависят от теб, които можеш да промениш, да, по-добре да се ядосва, защото ако имаш възможност да ги промениш, промени ги. Поставя YouTube, добре дошли в новото видео на канала и епизод номер 2 от Winter Ark. Днес главно ще правим Full Day of Eating и ще ви снимам моите хранения, как се храня по време на самия Winter Ark. За цялото е нищо по-различно от преди, но не съм снимал такъв клип, който показвам ще си хранения. Ще поговоря и за някоя друга тема, свързана с храненията, много важна. И някои други неща, които ще разберете по-напред в видеото. Но да преминем веднага към самата закуска, която евентуално съм я показвал много пъти, но сега ще го направя както трябва. И си вземаме тук една купичка. Разбира се да си изтегли колко яйца ще ям. И така. Полагам се вижда, или би трябвало да виждате, сега не знам точно сигурен, но ском 4 яйца ще си направя този път. Главно мазнини ще едеме и протеин сутринта. Най-вероятно ще прибавя направя една филия хляб към това нещо. Но ще не съм решил да изям 4 яйца. Точно така се да няма сама с конденсира нещо. Ама ще се мие после. Да. Ето ги. Долу-горе 200 грама, 197 грама яйца имаме тук. Което е нормално. Слагаме малко мазнина отново. Малко на омлет станаха, но аз мисля тъй как ще ги направя. Просто да има яйца. Така цял фатката. И така. Добавяме с 200 грама яйца и тук добавяме още 86 грама, както казах, от тази пуешка шунка. Пуешката шунка, цяло почти няма никакви калории. Добавям си и малко лютница ще добавя тук, към това хранение. Разбира се, ние ще притеглим колко грама. Това е тук домашна лютница, но пак ще е MyFitnessPal, ако ще ми спишка цяло домашна лютничка. Ако ще ми излезе. Така слагам 30 на грама от тази лютница. И така вече скрупката е готово. Сега да се хапвам самата храна. И както казах, след това храни директно се лягам да спа, защото бях на работа сега вечер. И ще покажа, ще храня, ще покажа колко протеин правя цял на ден. Тук протеин е ясен принцип, но дълго е с какво се набавим протеина. Като цяло доста ли е скъпо да се храним по този начин или не. И някоя друга тема ще поговоря всъщност. Най-вече за повечето подрастващи млади хора, които искат да се развиват и за разликата между поколенията. В смисъл, каква е разликата между старото и новото поколение, старите консервативни мисления, които все още стоят, как ние младите просто си губим времето, преследване на нашите цели и мечти, за тях това е просто губене на време. Ти просто трябва да работиш нормална работа от 8 до 5 цял живот и да взимаш определена сума пари, да си плащаш сметките, да живееш нормално живот, да живееш нормален живот, но да работиш за някой цял живот. Да почваш да правиш бизнес, старите ти казват това са глупости, или по-точно по-възрастни хора от тебе казват това са глупости. Имаш една нормална работа, работи от 8 до 5 цял живот за някой, живей с точно определена сума пари и не си позволява нищо повече на твоите стандарти. Когато живееш по едни и същи стандарти и по-точно забиваш точно един начин на живот, стандарт ти никога няма да се развиеш, да отидеш по-нагоре и няма да постигнеш цяло нищо
повече от живота си, което за мен като цяло е проблем. Аз не мисля да живея цял живот по един и същ начин. В смисъл да живея по такъв начин, който да се ограничавам от дадени неща или пък да свикна с идеята, примерно да бъда на едно също ниво. Това е най-лошото нещо, което може да ми се случи. Нието на дадени хора, които имат някаква критика към мен или примерно просто ми казват, че това нещо няма смисъл, или пък няма да успея, или пък съм непостоянен в това нещо. Първо, тези хора, които ви го казват, те самите не могат да го направят това нещо, могат да го постигнат. Или като цяло зависят на вашия успех, който имате в този момент. В смисъл, аз никога не съм бил хейтър, не съм и критикувал дадени хора, за които искат да започнат нещо. Като цяло, аз винаги съм се радвал на хора, които искат да се развиват, да постигат нещата, които искат, в които вярват, които цели своите мечти и много други неща. Тези, които цяло мразят така, аз така го виждам просто, то може да не е точно така, ама когато някои хора виждат, все едно ви мразят, някаква така негативна енергия от всякъде получавате някакъв хейт, мислят ви залуди, защото правите нещо много странно от техния начин на живот. И пак казвам, просто те си мислят, че всичко е като 70-та година, 90-та примерно, и всичко е като едно време, брат. Работиш за някаква дадена определена работа, пиеш, пушиш, излъж по кръчми такива неща. И това за тях е някакъв начин на живота да се забавляваш. Сега примерно много хора казват, че аз не се забавлявам, не се ставам по-скучен. Аз имам лични причини за това нещо, съм станал такъв. Искам да се развивам в моите неща, в моята сфера. Да, работя работа, която е примерно от 8 до 8. Не мога да кажа, че примерно ще ми харесваше или пък е най-добре заплатената работа, но в този момент трябва да правя това, което трябва да правя, за да вървя напред. Все пак ви трябва някаква работа, за да оцелявате. Примерно за спортистите просто някакво да коментирам това тук. Ако имаме шанс да се развием в даден спорт, да изкараме пари от него, да. В случай, когато нямаш такава възможност, работиш нещо и тренираш в същото време. Или да се развиваш едното, сметка на другото, разбира се, ръка за ръка да вървят, което е много трудно две неща да правите наведнъж. Просто така е. Но да, общо абстрахирайте се от хората, които ви спът, които ви дават негативни мисли, които ви карат да не си гоните целите само заради някакво тяхно мнение, което като цяло не сте го и взимали преди това, но сериозно нито след това трябва да го взимате, защото винаги ще има някакви думи, които ще искат да възпънат, да ви демотивират. И то най-вероятно ще ви демотивират някои думи, ще се изнервят, ще се досват, защото точно тези неща ви се казват, когато сте точно най-не сте на кеф, имам пред смисъл, като целият ви ден е скапан. В един момент някакви неща се насъбират и ти просто бърнаутваш от всякъде, защото се говорят глупости. Трябва да си много стабилен с психика като цяло, да не се влияеш в някакви такива мнения. И отделно странични фактори просто да не те спъват никъде. Аз лично много пъти съм бил спъван от такива неща. Бих казал стотици пъти може би, защото и върза с хора при мен, без да им искам мнението като цяло, правиш нещо, ти го вики, като цялото се вижда, че правиш нещо. Но това за тях е глупост, смисъл за къде се готви, какво правиш, смисъл какво се постигна с това нещо. Защо всеки гледа някой дори и му дава правилно акъл? Смисъл това си е лично мой избор, аз какво ще правя, дали ще тренирам, дали ще уча, дали ще създавам семейство на тези години. Абсолютно това си е личен мой избор. И за повечето това е губене на време. Защото те са живели по един начин и те искат да наложат тяхното мнение да живеете и вие по техния стандарт. Това си е чист комунизъм. Който да говорим, това си чист комунизъм. Хората през комунизма говорят още за комунизъм. Да, не мога да кажа, че живеем в демокрация, пълна демокрация, само в България, това не е демокрация, но хората, които са живели по комунизма, все още говорят за комунизъм и все още си мислят, че живеят по времето на комунизма. И до някъде самата ни страна като цяло се го налага. Уж сме демокрация, а живеем по стандартите на комунизма и то е така. Пак никакво мнение нямаш, хората ти гледат, ти налагат мнение, и дори да имаш някакво мнение, което не тай база, нещо. И да, много неща, които се виждат. Дали ме напрягат? Често казвам, напрягат ме, но нищо не зависи от мен. И затова съм си казал, че нещата, които зависят от теб, които можеш да промениш, да,
по-добре да се ядосваш, защото ако имаш възможност да ги промениш, промени ги. Когато не го правиш, тогава се ядосва на себе си, че не го правиш. Но тези неща, които не зависят от теб, аз не виждам смисъл дори да се даваш ей толкова да си даваш зор или като цяло да се ядосваш за нещо от това. Просто нещо, което не зависи от теб, няма как да промениш. Не трябва просто да обръщаш толкова голямо внимание, не трябва да го взимаш толкова под сериозно внимание. Винаги ще има такива хора, които ще ви казват това и това не е точно така. Ще ви карат да се демотивирате много пъти. И ако вие си доставите целта, заради чуждото мнение, това е най-голямата глупост, която може да направите. Но нещо за да стане, трябва да се гради. За някой ще бъде по-трудно, за някой ще бъде по-лесно. Всеки човек е много индивидуален, всеки човек съдбата му и късмета му е много различен. Затова уповавайте се на себе си, на вашите качества, на вашите умения и на това колко вярвате в себе си. Аз лично много вярвам в себе си, понеже нещата, през които съм преминал, съм навел този човек, който съм. Ако не съм имал трудности, може би нямаше да имам тази психика, може би нямаше да постигна някои дадени цели, които съм постигнал последните години, последните месеци и така нататък. И се радвам, че имам тези трудности и ще има още трудности. Всичко е трудност като цяло. Бото тези хора, които идват си отиват, пак са трудности. И опит, най-важното е да имате опит. Колкото повече трудности, повече опит. Това е истината. И така, време за хранене номер 2. То ще стои от пилешко филе 270 грама. И към него ще се добавя още някакви неща. Хляб ще добавя с малко краставичка, нещо такова. Това ще ми бъде второто хранене. След като съм станал вече, съм се наспал. И часът е 2:30-3 на обяд. Така че да, направо тръгваме към самото приготвяне. И така, вече тук сме готови. И като цяло така ще изглежда следващото ми хранене. Имаме 270 грама пилешко, 50 грама хляб, 50 грама лютеница и няколко кисели краставички, които имат супер малко калории, дори няма смисъл да се смятат. Така че това едно хранене е доста богато на протеин, малко въглехидрат и почти никакви мазнини, понеже ще си ги набавя вечерта. Не точно сега, и гледам да приема около 60-70 грама на ден мазнини. А и ти трябва да са на телесно тегло по 1 грам. Демек тежите 70 кг, значи 70 грама мазнини долу-горе на ден. За момента са някъде около 30 грама мазнини, така че гледам да не слагам много на второто хранене. И да, общо взето така гледа второто хранене. Да подчертая, че не съм пил никакъв кофеин още от сутринта. След като стана вече на 10 съня ми, което съм ударил от долу-горе 10 часа, стана 2 часа, това са около 4 часа сън. Един монстър без захар и това ще бъде самия обяд. Така че да, общо взето започваме така след обеда и чакам може би 6-7 ще ударя на вечеря и това ще бъде долу калориите самия ден. Аз до тук най-вероятно с пилешкото хляба, защото имат най-много калории и това цялото хранене. Има лютеница, разбира се. Най-вероятно ще имам около 500 калории, ще съм на около 900-1000 калории до обяд и ще ми останат едни още 700 и през 800 калории ще ми останат за последно хранене. Така ги разпределям точно на 3 хранения, пък и гледам да се набавим количество протеин за деня. Това е най-важното нещо за мен. Така, време за хранене номер 3, което се състои отново от типичното като закуската. Само че тук пак 50 грама хляб имаме, 2 фили, имаме обаче 3 яйца. 150 грама, имаме и още 50 грама от тази плешката шунка с 50 грама лютеница. И като цяло до тук съм на 1400 калории с набавен протеин около 130-140 грама. И за финал най-вероятно по-късно доза протеин направих, не знам дали ще го снимам това, но направих с малко мляко, може да добавя нещо, но някакво десертче, може да се хапна там 200 калории, защото ми остават около 400, така че ще го видя как ще го структурирам, но няма да го снимам най-вероятно. Така че да, това са тия 3 хранения, които правя, виждате, много ниски калории,
но като цяло за да си в дефицит, това нещо трябва да се случва, трябва да се случва на ниски калории постоянно. Да набавите протеина, да ядете така по-обемна храна, по-нискокалорична, за да се чувствате една идея по-сити, макар че няма какво да я лъжа, това няма как да стане. В смисъл постоянно да бъдете сити. Ще имате тези моменти, които ще се гладни доста. Ще ги има. Повярвайте ми, няма как да избегате от тях. Няма как да изложите самия организъм, че не сте гладни. Му давате някакво количество храна, но тя не е с такъв голям енергиен прием или не е богат така на калории, за да засети вашия организъм, да бъде нужното количество енергия и пак ще сте отпаднали до някаква така степен. Единственият начин е да се наспивате долу-горе качествено, да му се възстановявате и храната, която приемате, да бъде богата на хранителни вещества. Да, като цяло ми се тваля от това Full Day of Eating, като цяло за Winter Arc епизод 2. Приведах ви около тия 3 хранения. Надявам се да ви харесал. Цяло съм бил полезен на повече от вас с това как може да набавите лесно и просто протеина. Виждате, не е толкова трудно. Изял съм 7 яйца днес с 270 грама пилешко и малко пуешка шунка. Средно това някъде за около 15 до 20 лева на ден. Общ бюджет. В смисъл, зависи едни яйца. Една кора като цяло са около 4 лева. 4 лева. Пуешката шунка не е задължено да я взимате. Просто си изяш там 300 грама пилешко. Като го разлиш, това са около 5 лева. В смисъл 5 лети пилешкото и яйца са ти около 3 лева, стават 8, малко хляб, да речеме, като си вземете цял хляб, някакви стотинки ще видите, 4 филии хляб ще видите някакви стотинки и малко лютеница, долу-горе за около 15 лева на ден се храня аз средно, сторете го това по 30 дена, се може да се правите сметка, като цяло колко пъти харча, 400-500 лева като за храна за месец, за да имаме дефицит или като цяло просто да си набавяме нужните хранителни вещества. Намерете се, ако не сте го направили, така много помагате. И разбира се, на палче нагоре, ако ви харесва, коментар отдолу, така много помагате на мен и на алгоритъма, така да го убиеме, за да стига този клип до повече хора и да се разраства на моята аудитория. Което съм изключително благодарен на вас и на всичко, което правите. И да, ще се видим следващия път.